Нищо, обаче от тук нататък вече знаем как се изпълва Елен. Така ще ги закачаме се с... А по принцип такова отваряне, ти ли си го измислили така се прави? По принцип е по-добре така да няма косми вътре. Да се пази месо и всичко чисто. Аз си го измислям. Кой да ми каже? Ти си главният акушер. Акушер гинеколог. Какво се казваш, що Цезар? Не. Цезар си е, Да, Цезар ще не. Абе, не е по-малък от моя. Обаче тук е направо, ето тук виж. Направо прекъснато. Точно. Излязло е. Излязло е. Има вход, има изход, да. Ти наистина подъгъл си го... Да, но то се завъртя, Да. Другата не знам къде е. Може и да съм го пропуснал един някой. Ти може първо бъдеш, защото още се чудиш какво да прави. Ходиш като тако си. Ами виж сега. Ще го видим. Един му трябва, повече не му трябва. Повече не. Един е достатъчен. Много хубаво животно. Много хубаво животно. Не е по-малко. Сега така като се изпъне, не е по-малко от това другото в никой случай.